неделя времето на Черноморието ще бъде облачно и ще превалява дъжд. Температурите във Варна ще варират от минималните 11 до максималните 13 градуса. Температурата на морската вода е 18-19 градуса, вълнението на морето 3-4 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас ще бъде също облачно с превалявания от дъжд, максималните стойности там ще достигат до 14 градуса. През следващите 3 дни ни очаква разкъсана облачност и леко повишение на максималните температури. Те ще достигат до 17, 16 и в сряда отново до 17 градуса.